Ако трябва да я опишем с две думи, просто ще я цитираме. Готина и луда. С яката си песен тя предизвика пуританите. Най-големият музикален хит от 2015 насам, който докарва до лудост не само тинейджерите, днес е в Мармалад. От нея ще разберем верни ли са твърденията, че изкарва по 100 000 на месец, кое е гаджето и настани ли се вече в собствен палат и още и още. Специално за вас съботна доза Гери Никол. Здравей! Здрасти! Много ме е приятно. На мен също. Имам много готини въпроси с теб и едно много готино предизвикателство. Нямам търпение, да. Айде отивам. Айде. Първите ти песни, Елай си вземи, момиче като мен, са на Криско. Вторите ти песни, I'm the Queen, Готина и луда, са на... пише, че са правени от GN. Yeah. Какво означава това? Това е моят лейбъл. Работила съм сама с едно момче по парчетата. И общо взето това, което слушате, е моя идея. И честно да ти кажа, много се радвам, че по този начин ми се наредиха нещата, защото виждам, че човек може и сам, неволята учи. А какво стана с Криско? Ти ли се отказа от него? Не. Криско, моля. Не, никой не се е отказал от никого, просто той си продължи по неговия път, аз по моя. В началото имахме работа, бачкахме си заедно по проектите, които направихме с Елай си вземи, момиче като мен, и след това просто той ме остави да се развивам сама и да покажа какво мога сама. Стилът е всъщност много предизвикателен и лесно разпознаваем вече. Да. Сама ли работиш върху него или има хора, които те насочат и казват, това би изглеждало много добре? Винаги правя нещата, както ги чувствам отвътре, и майка ми много ми помага за всичко. Да, бе. Да. Аз ако ще попитам майка ти, това е твърде много. Не, напротив, тя даже ми казва, давай, можеш и още, давай. Майка ми е човека, който ми помага да вървя в правилната насока, защото е същия щур човек като мен. И ми харесва, че точно такава жена имам за майка и точно тя ми помага. Добре, обаче ние в Мармалад обичаме да проверяваме. Така? Да, така че имаме едно предизвикателство към тебе, да покараме една рикша, искаш? Да, можеш ли? Аз трябва да карам ли ти? Еми, първо ти, после аз. Добре, айде. Това са специални дънки на... До мен няма работа с теб, да мерси за поканата, но деня ми е заед. Момиче като мен предизвика доста скандал. Държавна агенция за закрила на детето поиска от СЕМ да спрат клипа. Как се справя в такива ситуации? Точно за тази ситуация те ми направиха много голяма реклама, вместо да ми навредят. Така че аз нямам проблем. Нека ме обсъждат, нека говорят за мене. Аз продължавам напред и си правя музиката, защото за мен това е важно. Айде, ръком да подвидим. Така, въпрос или предизвикателство? Въпрос. Сега много внимавай какво ще ми кажеш. Сигурно ли си? Абсолютно. Взимал ли си забранени субстанции? Не съм взимала. Не ми е нужно. Аз съм си весела и без тях. Ха-ха. Ма аз спечелих тук. Въпрос или предизвикателство? Айде, дай въпрос. Кое беше последното ти гадже? Беше една прекрасна актриса, която е много по-талантлива от мен. Ево за този отговор. Поздрави на момичето. Моето предизвикателство за теб е... Ай така както сме, да започнеш да пееш да танцуваш. Навите ли? Майко, силно. Едно, две, три. Ще бъде много готина и луда! Не, това не е заблуда, не! Готина, яка и много откачена. Ей, бъдете откачени хора.